Имах честта да познавам този човек. Той ми е казвал: голем българин беше Гоце Делчев. Ние се борехме за обединението на България. Също така ми е казвал: голяма беля направи Анаште, като дадоа костите му на Тито. Дъщеря му беше български учител. Неговата внучка също. Двама от праправнуците му и в момента са български учители. Баща ми беше македонец и той беше български учител. Научил ме на българската граматика. Искам да подчертая, че употребявам думите македонец и Македония единствено и само като географско понятие. Баща ми е казал как са го създали така наречения македонски език. По никое време към края на учебната година дошла една учителка и им казала в класа: сега ке ви зборувам на македонски язик. Баща ми отговорил: па ние така се зборуваме на село. Поради тази причина, няколко седмици преди да завърши основното образование, са го изключили. Казал ми е също как са създали македонската нация. Тито ги е качил на ски и станали македонци. Баба му и деда му българи, деда му се казал Георгиев, Иванов, Драганов, той станал Георгиевски и вече македонец. А има и такива, където за да скъсат с всичко българско и прародителите си, дори са махнали буквата В от фамилията. И от Георгиев станал Георгиевски. Още се чудя как някой историк, техен умник, не се е сетил да преименува Гоце Делчев на Гоце Делчевски. Трябва да си голям олигофрен, да виждаш, че е бяло и да казваш, че е черно. Цял свят знае, че Василий е наречен българоубиец, ама не. Самуил е техният първи македонски цар. Същото положението и с Кирил и Методий, братя Миладинови. Примери колкото щеш. Иван Михайлов бил фашист. Ако е така, дядо ми щеше да е в Белене, а не да получава народна пенсия. Дядо ми беше член на ВМРО Иван Михайлов. И той ми е казвал: борихме се за обединението на България. Свалям им шапка на гръцките политици. Толкова години минаха, но отстояха позициите си и националните интереси. Накараха ги да забравят и за Филип, и за Александър. Нашите политици, разни политолози, социолози, анализатори, ни убеждават колко било полезно да признаем македонския език и тая измислена държава да влезе в Европейския съюз. Спомняте ли си тия велики авиодиспетчери, където измислиха тая аеролиния София-Скопие? Направи един курс и дотам. Не мога да разбера защо се харчат народни пари
за така наречените комисии за общата ни история. Включително и от мизерната ми пенсия. Единственото общо в историята е, че президента Желев от Бюрн ги направи държава и им спаси задниците. Отново искам да подчертая, че използвам македонец и Македония само като географско понятие. И всичко казано в това видео съм го видял и чул със собствените си очи и уши. И така, да, Гоце Делчев е българин. Да, така наречения македонски език е български диалект. И да, съществува измислена държава РСМ, която има дълга 30-тина годишна история. Това е истината за Македония.